доста тежка загуба. Все пак започнахте с човек по-малко, това отрази ли се? Естествено, че се отрази. Все пак първо по време да играе с човек по-малко 25 минути. Другият отбор беше много подготвен, опитен. И докато смогнем, просто изразходвахме силите за второто по време. Първото по време се държахме на ниво, губихме само с един гол, но просто силите не стигнаха за второто по време и мисля, че се видя. Физическата компонента е натежава най-много. Абсолютно. Вашият отбор така е доста стабилен и интересен отбор. Докъде ви стигат амбициите? Ами ще се борим за колкото може по-челна позиция, пък ще видим. Малко късмет, може да се получи. Днешният резултат отразява ли съотношението на силите? Ами, не бих казал, че се отразява. За мен и мисля, че играта първото по време с човек по-малко се отрази доста. Съответно, заслужена победа за отбора на Мункрис. Мисля, че ако бяхме започнали в числено единодушие, равенство матча, резултат ще да е различен. Благодаря.